Не почвай. А? Добре. Чакай. Тук запушваме. Вземи си Night Vision. Дай Night Vision. Имаш ли? Не. Чакай. И здравейте хора, завърнахме се, ето пак съм с моя супер скин. И добре, нека да започваме битката. И 3, 2, опс, чакай, че не мога да... аз съм... Не съм на survival. На мен... ми стана такова черно. Чакай малко! Чакай, къде си? Ти си тук, това трябва... тук някъде бе. Добре, така е по-добре. Не, махнал съм го. Да, без тек. Чакай, дей! Добре, и хора, след като оправихме така малки фейл, сме готови да започнем. 3, 2, 1... Само да ги доизпия. Само да ги доизпия като хората, бе! Не, ти ще видиш. Оп, чакай. И хора, добре, започнахме и то мангал, започне така да ме пие. Сега ще му разкажа. Гледай го. Няма да чакам. Ти както не ме чакаш. Не, аз съм ги махнал. Имам предвид, един път съм ги използвал морето. Гледай го. Ела. Сега те подкопах. Не знаеш. Само да ти свърши леко и че ще мореш. Нещо по всъщност няма да... Ще махна цялото говорене в чата и ще започнем, нали така... Не, аз ще махна звука. И така ще го позабърза малко. Да, махнал съм го точно за клипа. Аз ще махна целия звук, имам предвид, нали, така ще сложа музика и ще го забързам. Не бе, аз ще го спра от към тази... Бързо! Или пък просто съм хиперсилен. Чакай, стоп. Какво е enable? What the fuck, някой ме трова. Някой ми слага enable, disable, why? Не виждаш ли? В чата.
Що? Чакай, как ми се счупил? Фък. Добре, аз съм бил иначе само с един. Аз съм бил само с един нагръдник, човек. Да.